Що е шоудаун? Спортен клуб за интеграция Витоша през 2009 година започна развитието на абсолютно нов спорт за страната, а именно шоудаун. Спортът шоудаун, АНК. Шоудаун е изключително интересен и емоционален. Шоудаунът е специализиран и един бързо развиващ се и налагащ се спорт, първоначално създаден за хора с зрителни увреждания, но не е задължително условие да си незрящ, за да го играеш. Много абстрактно е да се каже, че това е тенис на маса за незрящи или въздушен хокей, тъй като това е игра на маса. Обаче на масата липсват маркирани кортове и точки се отбелязват след като топчето попадне в джоба, удари централната разделителна дъска, излезе в аут и пренезрящият канадец Джо Луис изобретил играта през 60-те години. Целта му била да открие спорт, който да се играе за удоволствие и наклонена черта или на състезателни начала без помощта на зрящ асистент. През годините Патрик Йорк, канадски спортист, също напълно незрящ, се присъединил към Луис с цел да се прецизират правилата и екипировката. На дебюта по време на Олимпиадата за хора с физически увреждания в Арнхем, Холандия, през 1980 година шоудаунът се радва на международен успех като спорт за свободното време. Международният интерес се разпалва и шоудаун се играе за удоволствие на Олимпийските игри за хора с увреждания през 1984 година в Лонг Айланд, САЩ, Параолимпийските игри в Сеул, Корея, през 1988 година, Световни младежки игри в Сейнт-Етиен, Франция, през 1990 година, Световни шампионати в Асен, Холандия през 1992 година, Параолимпийските игри в Барселона, Испания и на Параолимпийските игри в Атланта, САЩ, 1996 година. За практикуването на този спорт не са необходими много средства, изисква се минимална поддръжка и може да се играе в неголяма зала с примерни размери 6x4 минути. Трябва да се има предвид, че шоудаунът е шумен спорт и ако залата е в жилищна сграда, трябва да се вземат мерки за нейното шумоизолиране. Единственото необходимо оборудване е изработена за целта маса, две хилки, специална топка с метални топчета в нея, ръкавица за ръката, която нанася ударите, и непрозрачна маска за очите, защото това е игра за хора, лишени от зрение и единствено посредством слуха си, спортистите следва да се ориентират. Звукът, произведен от металните топчета, които се търкалят вътре в топката, показва местоположението и кратко по време на игра. Шоудаун се научава лесно. Целта на играта е да се удари топката от едната страна на масата, да мине по масата, под централната разделителна дъска и да се вкара гол на опонента. Първият играч, който набере 11 точки, като води с 2 или повече точки, е победител в разиграването Set Game. Играчите печелят по 2 точки при гол и по 1 точка, когато опонентът удари топката в централната разделителна дъска, удари и изнесе топката извън очертанията на масата или докосне топката с нещо, различно от ракетата или ръката с ръкавицата, но не повече от 6 см над китката. Шоудаун се играе в страни в Европа, Африка, Азия, Северна и Южна Америка. След успеха на шоудауна на Параолимпийските игри през 1996 година в Атланта, представители на повече от 30 страни се свързват с подкомитета по шоудаун към Международната спортна федерация за незрящи. Основно страните искат информация за оборудване, схеми и правила, за да играят тази игра в своите страни. По-настоящем подкомитетът по шоудаун към IBSA насърчава регионални и национални турнири по шоудаун с цел да се стигне до международни състезания, които би трябвало да доведат до разрешение за официално включване на спорта шоудаун в програмата на Параолимпийските игри. Вече регулярно се провеждат както европейски, така също и световни първенства. През 2008 година се проведе Европейско първенство по шоудаун, а през 2009 година и световно първенство. През 2018 година и български шоудаунари за първи път отидоха на Европейското първенство, което се проведе в Полша. През следващата, 2019 година, България направи своите първи стъпки и на световното първенство в Италия. След това българският спорт е част от всички европейски и световни първенства, както и от значимите открити турнири в Европа. Правилникът по шоудаун на IBSA, Международната спортна федерация на незрящите, може да се изтегли на български език от www.vipsport.bg.